Здрасти, банда! И добре дошли в днешното видео, което е породено от разговор, който водих наскоро с един другар фотолюбител. Решихме да излезем, да се видим и да си поговорим за фотография и за снимане и за някакви такива приятни за нас неща. И в течение на разговора човека сподели с мен, че той всъщност много не качва в социалните мрежи, защото, разбираш ли, си мисли, че някой ще критикува неговата работа. Та това общо взето е идеята за днешното видео. Защо според мен трябва да се публикува в социалните мрежи, ако искате да се занимавате с фотография, ако фотографията е нещо, което вас ви вълнува и ако обичате да снимате. Може да е и видео, ама аз с видеото съм по-скаран. Сега, той човек си знае кой и защо ми го е казал и единият от доводите беше най-вероятно довода и защо много от други хора не искат или се притесняват да си споделят работата онлайн, а именно хейтерите или клавиатурните нинджи, които сядат, скролят или ако са на компютъра скролят така с пръстчето и като видят нещо, което според тях не е така, без значение те хора дали разбират от това нещо или не, почват да пишат едни гневни коментари, да се потът върху клавиатурите и да изливат цялата си гняз, която иначе не трябва на никой, ама те така да си я споделят в интернет, що да не го направят, като са зад екрана и зад телефона. То така много лесно. Ама не е много лесно да дадеш градивна критика на човека и да му обясниш защо според тебе и според твоя опит, който да може да потвърди, че ти знаеш за какво говориш, не дай си Боже, ти не смяташ, че това е най-удачното, което той е направил, но го съветваш как евентуално да направи нещата по-добре следващия път. Нека си да бъдеш полезен. Това е необяснима концепция за голяма част от хората, особено онлайн, да бъдат полезни, имам предвид. И затова ми се искаше да си поговориме, то е свързано с публикуването онлайн. Не трябва тия идиотите, дето са зад екрана, защото със сигурност има и такива, които гледат и моите неща, както в YouTube, така и в Instagram, така и навсякъде. И има много такива, които влизат и почват да ми обясняват защо не трябва или трябва да правя нещо. Това си е тяхно лично мнение. Обаче живеем в свят, в който всичко е свързано и в интернет, като ми напишеш коментар, в голяма част от случаите мога да разбера ти публикуваш ли съдържание, ти откъде си, с какво се занимаваш. И като си направя труда да проверя този невероятен гениален коментар, който е дошъл някакси до мен, от кой е излезъл и този човек има ли някаква тежест зад себе си, то става смешно. То не е даже е плачевно в някои случаи, ама да гледаме от веселата страна на нещата и просто да се усмихнем и да кажем жив и здрав бъди и приятен ден. Всички от вас, които се чудат дали да си качват нещата, не се притеснявайте, че някой чичко сърдит ще ви обясни как това не се прави така. Защото чичковци има много. Обаче, ако не си споделите това, което вие правите, защото на вас ви доставя удоволствие, няма да се запознаете с много други хора, на които харесват това, което вие правите и на тях им доставя удоволствие да виждат вашите неща. Някак си да се дразиме на чичковците или да се кефиме на хората, които споделят нашите виждания за нещата от живота. Исках така да си поразмишлявам заедно с вас. Нямам никаква идея това видео всъщност дали ще е полезно на някой, но се надявам и вие да си поразмишлявате върху въпроса с чичковците и споделянето, защото ако не исках да си споделям нещата с вас, този канал нямаше да го има. Не казвам, че каналът е много полезен, не ме разбирайте така, то е мястото, в което аз правя нещо за себе си. Това, че някакви други хора го гледат и го харесват, мен просто ме радва, ама дали тях ги има или не, аз пак ще го правя това нещо. И това е настройката, с която хората, които споделят и качват неща, в повечето случаи мислят. Ако си мислите, че ще споделите нещо и ще станете известни, най-вероятно не е така. Ако си мислите, че ще споделите нещо, което е гениално, най-вероятно също не е така. Затова просто споделите нещата, които ви вълнуват вас
и по този начин ще се видите с други хора, които се вълнуват от същите неща. Сега тук YouTube ще ви покаже други видеа на фототематика, които са доста по-практически насочени, отколкото това. Надявам се те да ви харесат, а междувременно може да ударите един subscribe, лайк, камбанки, мамбанки и всеки други YouTube неща, ако на вас това ви доставя удоволствие.